ни кара да бъдем тук, да бъдем заедно с вас. Варна е любимо място, любими хора, морето, плажа, усмивки. Имаме един въпрос към всички вас. Тук в центъра, дясно в сцената, ляво, момчета, момичета, докъдето ме чуват, искам да ми отговорите много силно. Варна, готови ли сте за парти? Посрещане на сцената топ диджея на България, маскота и човекът с изумителни движения. Реми той! Страшно много се радвам да бъда тук в любимия си град, където най-много обичам да бъда. Искам да живея един ден тук, защото това е сърцето ми. Тя няма да ни пусне. Ще бягаме и ще дишаме дълбоко заедно с нея. Тя е Дара Екимова. Stockholm, този синдром, към тебе се връщам. За гъга, те са специалните ни гости тази вечер. Вирго и Емил Тарафа. Души с висок ток и мини за Дара. Хора, тук ли сте? Тази песен знаете ли я? Айде бе! Искам се още една минута. Аз не съм героя, който те предаде боя, бе бях и гладен, но ме тръгнах да се моля, ти си там някъде и ми липсва страшно много силен бях, защото беше телефоните, когато бях и горе, защото беше смех, когато бях и горе, и долу, и горе, и горе, беше смех, когато бях
един неработещ пресъхнал шадраван има тук на центъра в Каварна. Намирам се на центъра в Каварна, тъй като имах ангажименти тук днес и имам време до следващия такъв. Реших да се разходя, но няма нищо интересно. И общо взето да, зад мен има един шадраван, който очевидно не работи. Пресъх. Имах голямо желание да сляза до плажа, но плажа е доста далеч. И затова се обикалям тук, където няма нищо, тъй като вече и ядох. И пих капучино, въпреки че не пия, но днес така доста рано трябваше да стана и няма как да издържа целия ден без да пия. Да, така. Аз дойдох от другата страна на булеварда. Не съм сигурна, че е точно булевард. Тук в мини паркчето няма нищо интересно. Заснех някакви кадри за вас. Видях, че има доста съоръжения за деца. Също са си рисували с тебешир да играят игри. Едно време се спомням и аз как играех на дама, на роза. Беше доста готино. И се радвам, че има още деца, които го правят очевидно. И така, след малко вече се запътвам към мястото, на което трябва да отида да си свърша останалата работа. А тук има за игра на шах и на табла такива каменни маси. Да, понеже минават хора отляво отдясно и затова запитвам понякога. Тук има нещо интересно. Сега ще ви покажа някаква кола в купол. Не знам на кой е тази кола, но сега ще ви я покажа. И тук има два паметника на Холи Дайвър, не съм сигурна, че го произнасям правилно, и на Георги Минчев. Бардът на БГ Рока. Така пише. Да. И ето там са буквичките. Може да видите колко е малък наистина този парк. Тази кола очевидно е на кмета. Или поне така пише на номера, който го няма. На мястото на номера. Да. Тук зад мен виждате, всъщност не виждате, ето сега малко виждате, има още един паметник и поредната площадка, съоръжения за фитнес. Всъщност за това не е площадка само. И така, тук си харесах една пейчица, а отсреща има още един паметник. Да ви го снимам ли него? Това е на Васил Левски. Хайде сега ще отида да ви го покажа и него. Ето го, паметника на Васил Левски. И тук вдясно не знам какво има. Прилича малко на градска тоалетна, но не съм сигурна. Там виждате две дечица. Нататък има много площадки още. Поне 3 видях. Тук има нещо съборено, обаче не знам. Ето сега ще го видите. Понеже ми пече и слънцето и не знам точно какво се вижда на камерата, но да, имало е нещо тук някога, очевидно. Седнах тук на една пейчица, като за последно, защото след малко трябва да ходя да си върша работата. Може да сте чували водата, която държа от време на време в мен, как се лашка, защото просто няма как да я оставя някъде. И така че казваме чао на Каварна!
Махнала си кабрио, всичко окей, не чуваш да влиза. Значи аз като го чувам, че не влиза с вратата, знам, че влиза с момиче. Като влиза как се повяли. Забил се през глава. Сега той с яка. И не ми интересно, просто да видя този път, да ми погледам и не се задържам. Като наближи Велик ден и всички лудоти се възбуждат. Какво се творим? Мисля, че добре го направи. Гледай си скош. Да му ръсна ли да там нагоре или само да се качава? Колега, 10 пълна лудица. Виж какво городка да прави. Можеш ли да ми мацнеш едно по-тежко око, цисладур, едно обре да ми направиш? Аз съм пренесал, но мога да ти връпна едни вафички. Да седи гледам тази разкошотия тук пред мен и се чудя какво работи такова красиво момиче като теб. Аз съм инфлуенсърка. О, супер! А иначе какво работиш? Инфлуенсърка за по цял ден. Извинявай, ви сте малко прости. Какво е това? Не знам. Инстаграм нямате ли? Ние сме установили, с нелегални работи не се занимава. Вие време падате от нас. Аз съм от Венера. Инфлуенсърка съм, хората ме следват, интересуват се от мен и понякога ми плащат пари, за да правя реклами. От това е страхотно божественярско. Моля ти се да вечеря и не искаш ли всичко? О, да. Ама той това струва пари. 10 000 лева, лот 6, отиваме на вечеря и ви разказвам всичко. Ма това законно ли е? Напълно законно е. 10 000 лева? 10 лева. Добре, как може такова нещо? Какво правим? Какво ти искаме пари наистина? Кажи, погледни ме. Ама ние не искаме да приключи. Само глупости искам пари. И аз искам. Ето виж. На нашия вече 10 бола да вземем да вечер. 10 лева? Накърнихме го, че не успяхме. Богати сме. Не мога да повярвам, че сме богати. Честно да кажа, аз се съмнявах наистина. Просто в началото си мислех, че не сте достойни. Стига, Саша, какво бе? Не помниш ли какво каза инфлуенсърката? Стига да вярваш. Всичко е възможно. Вярвам, Кире, че тъпата ти тиква е пълна само с инфлуенсърки. Айде, сега да ще Една история за нас. It's my